Втори кой? Не, не, това не е отговор. Втори кой клас? Б! Да почитаме! А, да може да бъде! Б! Аз имам Б! Да ти го прогас! Добре, а ти? Не, питам, защото много добре знаеш. Кой към ти е брат? Белчо! Я мисля си. Просто че ти иска да кажа, да е просто да не мога да го си. Ай, вижте, ти мисля. Кой има брат? Как се казва брат? Ай, чакай сега. Така, готови ли сте? Нека е пустия, пустия. Аз съм много шега, сме не е буквален смисъл. Ето, още нови клас идва тук, да? Върнем един кючек, чакай сега. Не кючек, не кючек, не кючек. Мен съм има този кючек, да кой ни знае? Кой ни знае? Хода назад, хода назад, трябва да се вижда хубаво. Хубаво трябва да се вижда. Ето и вие. Много интересно. Ако можете да играете кючек, идеално. А, така. Не, не, клъкна ли няма да стане? Трябва да прави. А, иди ела при мене. И така, бе, мами. Батици, ти си там. Батици, специален код. Всички силно. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Шестига. А сега нека да им пуснем истинското кепи бърде, моля ви, защото това не се оплаши. Иде, я поне. Да ви кажа, аз не очаквах като чух на промоция, но слушах и просто си набелязах момента за кючека. Не, това не е кепи бърде, това беше губяте павно. Губяте павно, ще губим след малко. Виня се на върта, на върта. Аха, защото аз мога ви върху. Тей, тей, готови ли сте? Е, сега вече ще си бъдем без кючеки и други такива. Да, Батица, аз само ще друг искам да бъдам непременно на писък. И как? А сега вече съвсем сериозно, без кючеци. Но без двете се, и там всичко с мисли. Я и сестра. Я и сестра.